Едно от нещата, които можем да научим от областта на UX дизайна е как да създаваме персони на потребителите, по-известни като персона на обучаемите в света на електронното обучение. Какво е персона? Това е добре разработен въображаем профил, който отразява характеристиките на различните типове аудитория, за която разработваме обучение. Те имат общи характеристики, например цели, задължения, образование, нагласи, умения и поведение. Всяко обучение има поне по един тип аудитория, а повечето имат по няколко. Създаването на персона на обучаемия може да помогне на дизайнерите на курсове да опознаят по-добре своята аудитория. Обмислянето на това от какво се нуждае определена аудитория и как ще реагира докато преминава през курса, осигурява осезаем фокус за дизайна. Имайки предвид личността, дизайнерът може да създаде по-интересни уроци и да открие нови начини, по които учещите могат да изграждат знания. Разработването на персони на обучаеми превръща абстрактната идея за дадена аудитория в нещо конкретно. Всъщност много дизайнери вероятно носят в себе си модел на това какви са представителите на тяхната аудитория, но разработването на персони помага да се формализират моделите, така че да могат да бъдат документирани, споделяни и използвани в процеса на проектиране. Това създава последователност и единство в процеса на проектиране и разработка. Ето 3 стъпки за създаване на персона. Първа стъпка – съберете информация. Най-ефективно разработените персони се създават след анализ на аудиторията, който включва интервюта и реални разговори с примерни представители, както и с ръководители и заинтересовани страни в обучението. Това е един от най-добрите начини да се уверите, че вашите персони отразяват реалността, а не са проекция на идеалния обучаем. Други източници на информация могат да дойдат от печатните материали и уебсайта на вашия клиент или от дискусии с експерти в областта или от специалисти по човешки ресурси. Можете да получите допълнителна информация за вашата аудитория, като използвате карти на съпричастност. Втора стъпка – опишете персоната на обучаемия. Когато разполагате с тази информация, направете профил на даден представител от аудиторията. Дайте на този човек име и заимствайте черти от реални лица, ако сте имали късмета да проведете интервюта. Опишете демографските данни на вашите персони, служебните им задължения, мотивите им за участие в обучението, опита им, отношението им към онлайн обучението, нивото на знанията и уменията им и така нататък. Някои дизайнери стигат до там, че добавят снимка към своята персона. Разработването на персони може да бъде съвместен процес с членове на екипа или самостоятелно. Трета стъпка – използвайте персоната на учащия. В крайна сметка трябва да имате няколко персони на обучаеми, които да дават осезаема представа за представителите на вашата аудитория. Винаги ги споделяйте с екипа си. Имайте предвид персоните по време на проектирането и разработването на курса, сякаш те са истински хора. Това ще ви помогне да създадете по-целенасочено и ефективно обучение за вашата аудитория.